Глава 36. Неделята прекарах в леглото си и зяпах цветната карта на тавана. Главата ми пулсираше и чувствах цялото си тяло натежало и непоносимо. Болката в сърцето беше досадна. Все едно колко много се опитваше Ели да ме разсее, просто не се получаваше. С времето осъзнах колко сериозно е било скарването между Спенсър и мен. Установих, че са ми нужни време и разстояние. Беше прекалено прясно. Все още чувах думите, които Спенсър и аз си бяхме отправили. Към това всеки път, когато затворех очи, се прибавяше и разкривеното му от гняв лице и чувах скулптурата да се удря в стената и да се разпада на части. Беше ужасно. В понеделник отидох отново на лекции, защото се бях наситила на нещастното чувство да не чувстваш нищо или пък да усещаш прекалено много. Дисбалансът да бъдеш глух и непоносимите болки ме довършваха. Затова се залових за работа и учех. След обедите прекарвах в библиотеката, а вечер поставях Уотсън на бюрото си и пишех. Не спях добре. Всеки път, когато затворех очи, или виждах Спенсър пред мен, или думите му звучаха в ушите ми. Когато това се случеше, ръцете ми отново започваха да треперят и болката в тялото ми ставаше непоносима. Разказах на Сойер накратко моя тъжен любовен живот и не пропуснах да й кажа факта, че съм била омъжена и че изневярата на нейте била причината месеци наред да се боря да не допускам Спенсър по-близо до себе си. От тогава нататък тя не ме изпускаше от поглед. Вече не прекарваше нощите си на друго място, а стоеше при мен. Дори гледа с мен финала на Бац Хелорете и се хванахме на бас кой ще спечели. Аз победих, малка светлина в седмицата ми. Сойер ми дължеше една пържола в скарабирата. Ако тя бе спечелила, трябваше отново да участвам в следващия и проект по фотография. Така че бях два пъти по-доволна. Али и Скот разбираха, че съм се отдръпнала. Виждахме се на съвместните ни лекции, а всяка сряда ходехме да пием кафе. Те бяха достатъчно тактични да не споменават Спенсър и затова им бях много благодарна. Обедните почивки прекарвах с Сойер в студиото в западното крило, където студентите можеха да обработват снимките си. Тук нямаше опасност да срещна приятелите си и дори Спенсър. Моето лице с форма на луна вече не красеше коридора, защото от петък след обед беше наредена друга фотографска изложба. Този път бяха снимки на мъжки задници. Заедно застанахме пред първите рамки и смучехме лимонадата, която си бяхме купили от един щанд в кампуса. Виждаш ли? За разлика от тези, моите снимки са си направо безобидни, каза Сойер и посочи следващата рамка. Трябва ли да съм ти благодарна, че не си ме снимала гола? Отвърнах аз развеселено и задъвках сламката си. Тя кимна. Няма да е зле. Имаш хубаво тяло. Бюстът ти е перфектен, Даун. Ако някога се навиеш за голи снимки, обади ми се. Аз поклатих глава. Може би някой друг път. Все някога ще трябва да направя и актови снимки. Тя наклони глава още и още, докато главата й застана почти обратно и гледаше черно-белия задник. Това на някого от твоя курс ли е? Тя изръмжа в знак на съгласие. Много е трудно да намериш човек, който би го направил без заплащане. Тези, които го правят безплатно, в повечето случаи са перверзни или имат някакъв странен фетиш. Глътнах малко от лимонадата си. Не им е лесно на студентите по фотография. Здрасти. Тя ме сръчка с лакът отстрани и аз разсипах малко от течността на пода. Не можа да види сърдития ми поглед, защото продължи нататък по коридора. Мислех си само. Започнах аз, докато я настигах. Имате всичките тези машинарии и достъп до студия и нещо такова. Това е супер. Завихме надясно и после наляво, към студиото, където Сойер щеше да обработва проекта си. Още нямах представа за какво става въпрос, тя го държеше в тайна. Знам. Ние сме. Блъснах се в нея, защото тя изведнъж се закова на вратата. Сойер. Попитах аз и протегнах шия, за да погледна през рамото й. Няма какво да правиш тук, изсъска тя и направи голяма крачка напред. Поех си въздух, съскайки. Спенсър седеше на един от компютрите до едно момче, което не познавах. Когато ме видя, очите му се разшириха малко. Изправи се, без да поглежда към Сойер, и направи крачка в моята посока. Даун. Но още преди да продължи, се чу един силен плисък. Спенсър примигна няколко пъти и се огледа надолу. Синята му риза беше цялата в лимонада. От косата му също капеше.
Далеч от нея или ще те кастрирам, Козгров. Сойер силно го прободе с пръст в гърдите. Той преглътна тежко и вдигна ръце да избърше мокрото си лице. В следващия момент прекоси помещението и мина покрай мен, без изобщо повече да ме удостои с поглед. Малко след това Сойер и аз бяхме изгонени от студиото. През следващите почивни дни писах ден и нощ. Сойер беше на работа, така че за пръв път тази седмица бях сама. Оценявах, че толкова много ме пазеше, но беше хубаво да имам малко време за себе си. Въпреки че чувствата и мислите ми бяха застрашени от преливане, откакто видях Спенсър в студиото. Писах за нас, докато китките ме заболяха. Пресъздавах всичко в историята. Макензи чувстваше това, което чувствах аз, а от този факт ме болеше, но и в същото време ми ставаше по-леко. Пишех за това как е приключила с бившия си приятел и най-после е готова да даде шанс на Тристан. Как и се е изяснило, че чувствата й стават по-дълбоки. Че не я интересува какво прави бившият и как все по-малко се вглежда в онзи живот, който преди е смятала за свое бъдеще. Пишех за това как прекарва седмици с болки в сърцето без Тристан и напразно се опитва да се разсеева с работа и учене. Блокирах. Беше неделя сутринта и изведнъж пръстите ми престанаха да пишат. Там, откъдето дълбоко в мен извираха думите, в един момент нямаше вече нищо. Нищо. Тристан и Макензи се бяха наранили дълбоко и за пръв път в живота им между тях цареше мълчание. Обичаха се, въпреки това не беше лесно да се сдобрят. Всяко изречение, което пишех, звучеше адски фалшиво. За няколкото думи, които обикновено бих написала за няколко минути, сега ми беше необходим половин ден. Седях с часове на следващата глава и всичките изречения, които написах, в крайна сметка изтрих. По някое време се почувствах толкова неудовлетворена, че безшумно затворих Уотсън. Станах и започнах да се разхождам из стаята. Това беше така, защото се опитах да напиша историята за Спенсър и мен. Въпреки че историите на героите ми винаги завършваха с щастлив край, този път не се получаваше. Не можех да приема, че сърдечната ми болка влияеше на работата ми. Просто не трябваше да го допускам. Решително взех отново Уотсън и отворих нова страница. Не ми трябваше за нас. Въпреки че историята ми беше твърде близка, не бях принудена да я довършвам. Та аз дори не знаех дали изобщо искам да я публикувам. За щастие, имах цяла поредица от други идеи, които чакаха да бъдат написани. Тогава щях се задоволя с Breeding Fire звезда. В тази история ставаше въпрос за Брейди и Холдън. Холдън беше пожарникар, ако това не беше достатъчна причина да започна най-сетне тази история, и аз не знам вече. Звезда Breeding Fire, дишащ огън, б. Пехре. Затърсих в интернет снимки на сексапилни пожарникари, които да ми послужат за вдъхновение. Извадих бележника си, където набързо бях нахвърлила съдържанието. След това започнах да пиша първата глава. Още от първите изречения ми стана ясно, че няма толкова лесно да се отърва от за нас. Гадното чувство, което ме беше обхванало от сутринта, не ме напускаше. То продължи да се разпростира, докато не можех да напиша повече нито дума. Проклета идиотщина. Тристан и Макензи не ме оставяха на мира. Историята просто се беше загнездила в мен и не искаше да излиза от главата ми. Двамата заслужаваха щастлив край. Беше погрешно да завърша историята им, без да съм опитала всичко. Знаех, че докато не успея, не мога да почна нищо ново. Разочаровано затворих търсачката и с натежало сърце се разделих с всичките полуголи пожарникари. Вместо това отворих пощата си и започнах да пиша имейл. Уважаеми Нолан, какво се прави, когато блокираш и не можеш да пишеш? В момента съм на финал една за нас и не мога да продължа. Главата ми е напълно празна. Смятам, че музата ми ме е напуснала. Знаеш ли случайно някой похват? Поздрави! Даун, изпратих писмото и отново отворих файла с за нас. След това прочетох и обработих първите глави. Все още усещах прекомерно свиване на стомаха, докато четях. Тази история беше нещо специално, усещах го. Когато бях на пета глава, пощата ми сигнализира, че имам получено писмо. Скъпа Даун, зачеркни думата му за отречника си, това понятие е измислено от мистиците и служи само да те обезкуражи. Що се отнася до историята, погледни я от друг ъгъл. Тръгни от началото на действието и виж къде двамата може би са сбъркали пътя. Понякога с малки похвати могат да се направят големи промени, които да помогнат на действието. Поздрави!
Нолан, послепис, ако двамата накрая не могат да се намерят взаимно, това също ще бъде напълно наред. Има любовни романи с сладникаво горчив привкус и такива, които остават с отворен финал. Прочетох имейла. Втори път. Трети път. И още, докато накрая можех да повторя думите и на сън. Накрая прочетох за нас от началото до глава 26, мястото, откъдето не можех да продължа. Естествено, че имаше неща, които можех да променя. Цяла дозина дори. Макензи трябваше да се довери по-рано на Тристан. И двамата можеха още в глава 7 да си отидат вкъщи. Тристан можеше да признае по-рано чувствата си, вместо да се крие зад фасада от шеги и полуистини. Както Нолан беше написал, няколко малки похвата бяха достатъчни, за да получат двамата щастливия край. В един текст не беше чак толкова трудно да се постигне. Но тази промяна не беше правилна. Това беше историята на Спенсър и мен. Беше пълна с грешки и несъответствия. Тя беше истинска, по-истинска от всичко, което бях писала преди и дори от това, което бях преживяла. Нямаше да позволя да не получим 27 глава. Заедно с Спенсър щяхме да имаме и 27, и 28, 29, и всички останали глави. Защото, проклета да съм, но бях влюбена в него. Бях ядосана и наранена, но бях сигурна, че и той се чувства така. При скарването той каза тези думи, защото си мислеше, че го приемам само като забавление и че го използвам само като креватна история без задължения. Това не оправдаваше всичко, но можех да го разбера. Ако не искахме да опропастим шанса си за щастлив край, то тогава един от нас трябваше да направи крачка в правилната посока. При тази ситуация сега няма как да се случи. Още веднъж прочетох глава 26. След това написах. Глава 27. Спенсър. Всичко, което Макензи чувства към Тристан, чувствам и аз към теб. Това и още много повече. Знам, че не съм способна да ти разкажа всичко. Но тук ще го намериш. Черно на бяло. Не мога да върна грешките си назад, колкото и много да го желая, но мога да направя това, което ми показа. Да започвам всеки ден от начало и да бъда тази, която да заслужава любовта на един мъж, който е перфектен за мен. Собич, Даун, накрая разпечатах документа. Обадих се на Али и двете заедно отидохме до къщата на Спенсър. Там оставих пакета с синята панделка върху стъпалата пред вратата. И зачаках. Глава 37. Чаках 9 часа. В 3 часа сутринта мобилният ми телефон иззвъня и аз се стреснах. При опита ми да го взема, ударих гърба си в нощното шкафче. Кълнейки, включих дисплея и приех обаждането. Ало. Изграчих аз. За момент беше тихо. Тристан е задник. Моментално се разбудих. Изобщо не заслужава Макензи. След това, което е направил, тя трябва да си потърси някого, който е по-добър за нея, продължи Спенсър. Чух шумоленето на хартия и се прокашлях. Сърцето ми биеше като лудо. Но Макензи изобщо не иска това. Отново прошумоля. Чуваше се така, като че ли прелиства записките. И той се прокашля. Даун, това е велика книга. Наистина. При четенето почувствах всичко, което чувства и Макензи. Аз благодарих, мърморейки. Аз трябваше да я прочета два пъти, за да разбера всичко. Най-вече нещата, които са между редовете, продължи той тихо. Бележките му зашумяха. И? Сърцето ми вече беше в гърлото. Сега. Я разбрах. Понякога съм бавен. Да си бавен, не е лошо. Аз също съм бавна, казах аз бързо. Добре, той отново се прокашля. Има още няколко неща, които ми направиха впечатление. Аз се поизправих малко. Слушам. Не ми харесва, че Тристан преспива с толкова много жени. Мисля, че от години е луд по Макензи, но в същото време се държи като разгонен бик. Това прави на няколко места чувствата му малко неправдоподобни. Спомням си, че някой веднъж ми беше казал, че има връзки, които траят само една нощ, промърморих аз. Но за бежки с 10 жени на седмица е просто невъзможно, сладурче. В гърдите си усетих пристягане. Освен това мога добре да си представя, че това може би е престанало, след като се е запознал с нея, продължи той тихо. Аз преглътнах тежко. Мислиш ли? Той изръмжа, съгласявайки се. Определено. Защо? Попитах аз. Защото тя е нещо много специално за него. Гърлото ми пресъхна.
И той за нея. Сега той замлъкна. Чувах спокойното му дишане по телефона и изведнъж ми се прииска да е при мен. Или аз при него. Не знам как си се чувствала при това, Даун, каза той дрезгаво след известно време. При кое? При всичко. Имам предвид, че чувах, когато ми казваш, че не можеш, но чак сега го разбрах в действителност. Толкова реално си описала мислите на Макензи. По-скоро бих би чувал себе си, че съм бил толкова сляп и невеж, за да си направя изводи какво наистина ти е било. Не трябваше да те притискам и наранявам. Играех с извръхчето на завивката си. Знам. Исках да ти го кажа още веднъж. Тишината ме изнервяше и аз се постарах да върна първоначалната лекота на разговора. Отбелязвам си, по-малко жени за Тристан. Какво още? На другия край на връзката отново зашумоля. И така. Не ми харесва първата секс сцена. Изправих се още. Моля. Моите секс сцени са добри. Не казвам, че са лоши. Само че ти го описваш така, като че ли той се е нахвърлил сляпо върху нея. При това и тя беше също така жадна, каза Спенсър сухо. Глупости. Макензи не беше чак толкова алчна като Тристан. О, и още как. Нейните яйца бяха поне толкова сини, колкото и неговите. Аз изсумтях. Сойер изстена и затисна възглавницата върху главата си. Смятам, че все пак би могла да я прегледаш още веднъж, каза сериозно Спенсър. Разбрано. Какво има още в списъка ти? Той издиша на пресекулки. Глава 20. Любовните признания на Тристан идват в напълно неподходящо време. Затова и Кензи реагира толкова тъпо. Намирам реакцията и за правилна, само че Тристан трябва все някога да разбере защо е толкова трудно. Представата, че Тристан не обича, не трябва да бъде толкова стресираща, нали? Аз се засмях леко. Не, съвсем не. Тя просто беше полудяла от обаждането на Донован. Тя действително ли е отишла при него и му е казала всичките тези неща? Попита той приглушено. Пред мен изникна лицето на Нейт. Болката, която пламна, когато разбра, че моята раздяла е окончателна. Да, направи го. И е доволна, че го е направила. Тя приключи с него. Той издиша на пресекулки. Това е добре. Искаш ли да ти кажа нещо? Мехе. Донован ще се жени скоро и ще става баща. Спенсър изруга. Какво? Да. Той живее в къщата, която беше купил за себе си и Кензи. Заедно с своята годеница и нероденото си дете. Тъп идиот. Не трябваше да изневерява. Ако не го беше направил, Тристан и Кензи никога нямаше да станат приятели. Аз си мисля, че те рано или късно щяха да се срещнат. Защо? Защото съдбата е разпределила правилно картите и вече се е погрижила двамата да се намерят. И че нямаше да даде спокойствие на Тристан, докато не я открие. Тихо се изсмях. Твоят смях е любимият ми шум, каза той неочаквано. Това ми липсваше. Сърцето ми наистина взе да подскача. Имах чувството, че цяла група по самба бие барабани в гърдите ми. Прокашлях се. Каква е следващата точка от списъка ти? Даун, съжалявам. За всичко, което ти наговорих. Че се отказах и че те нарекох страхливка. Ти не си страхливка. Ти си точно противоположното. Аз стиснах по-здраво телефона. Сериозно ли мислиш така? Разбира се, сладурче. Сега гласът му беше мек и топъл, като завивката ми. Бях ядосан и разочарован. Винаги съм имал чувството, че те имам само за секунда и че трябва да се насладя на всеки момент с теб, защото ти така или иначе отново ще си отидеш. А всъщност никога не си имала такова намерение. След всичко, което те е сполетяло, да се уповаваш на мен, въпреки че толкова те е било страх, е много смело от твоя страна. Сега го разбирам и. Съжалявам. Аз също. За всичко, прошепнах аз. Облегнах се обратно на възглавницата си и придърпах завивката чак до брадата си. Какво става с глава 27? Прошепна Спенсър след известно време. Въздъхнах. Още няма такава. Не можеш да ме оставиш така в неведение, Даун. Искам следващата глава. Не мога да пиша, след като не знам какво ще стане по-нататък. Бях толкова отчаяна, че помолих Нолан за помощ, казах аз. Спенсър се изсмя и сега разбрах какво има предвид с любимия шум. При мен беше същото. Какво каза майсторът? Попита той.
Нолан каза, че ако не върви по-нататък, трябва да се отърси от мислите си и по принуда да дам на двамата един щастлив край. Изведнъж по линията настъпи тишина. Сигурно престана и да диша. Спенс. Попитах аз. Помислих си вече, че е затворил. Искам 27 глава, Даун. И аз искам, но още не знам как, казах аз внимателно. Той изсумтя. Тристан и Макензи си принадлежат. Ти го знаеш, аз го знам и светът е наясно още от дълбоки времена. Цветната карта на света се размаза пред очите ми. Мигах като луда. Точно същите думи ми беше казал веднъж по съвсем друг повод. Тогава все още бях твърде свързана с миналото си. Сега обаче сърцето ми беше отворено. За него, за ново доверие, за това, което отключваше той у мен. Попитай ме още веднъж, прошепнах аз. Хе-ме. Направи Спенсър. Попитай ме още веднъж, повторих аз. Не мога да те разбера, сладурче. Прокашлях се, за да изкарам топката от гърлото си. Можем да говорим с часове за грешките си. Или да прескочим това и от сега нататък да правим всичко както трябва, дъвчех долната си устна. Така че, моля те, попитай ме за среща, за да ти дам най-сетне правилния отговор. Той вдиша шумно. Излез с мен. Аз се изсмях. Това не беше въпрос. По дяволите, вярно, отново пое дълбоко въздух. Даун Лили Едвардс, ще ме удостоиш ли с честта да излезеш с мен? Стегнах се цялата, за да му дам най-накрая отговора, който той отдавна заслужаваше. Да, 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 да. Глава 38. Направи рибя муцунка, каза Али и извади гланд за устни. Как прави рибата? Така. Казах аз и отворих широко уста. След това издадох звуци, като че ли правя балончета. Така ми харесваш много повече. Тя ми се усмихна, хвана ме за брадата и наклони главата ми назад. Как? Попитах аз, въпреки че си мисля, че знам отговора. Щастлива, беше нейният кратък отговор. Усмихнах се. И аз се харесвах повече така. Сега бъди малко по-сериозна, изиска тя и размаха гланца за устни пред лицето ми. Свих устни като зацелувка и замрях така, докато тя ги отцветяваше с четчица в розово. Днес беше първата ми среща. Моята първа истинска среща с Спенсър. Умирах от вълнение. За последен път бях видяла Спенсър в фотографското студио. До днес само се бяхме чували по телефона и си бяхме писали съобщения. Още ли не ти е казал къде ще ходите? Поклатих отрицателно глава. Нямах представа къде ще ме води Спенсър, защото той по никакъв начин не искаше да ми каже. Трябваше да бъде изненада, което още повече увеличи вълнението ми, а и затрудни избора ми на облекло. Спрях се на облекло от две части, горна част с остро деколте и мини пола, като се надявах да е подходящо. Келдън. Извиках неочаквано и Али се стресна. Следващият път ме предупреди, измърмори тя и сложи гланца за устни в туалетната си чантичка. Какво става? Попита Келдън и мушна глава в банята. Никаква идея ли нямаш? Той изчезна, без да ме остави да се доизкажа. Аз изстенах разочаровано. Не можеш да го умилостивиш. Дори аз не мога, когато е решил нещо, каза Али. Тя ме огледа още веднъж. Изглеждаш невероятно красива. Станах от ръба на ваната и се огледах в огледалото. Бях сплела косата си и я бях направила на венец, защото знаех, че Спенсър я харесва така. Плетката беше малко по-разпусната и свободна. Али ме беше гримирала и ми беше сложила сенки за очи в топли кафяви тонове. На миглите ми беше сложила солидно количество туш, а на устните ми – гланд за устни в розов цвят. Изглеждам така, като че ли днес имам среща, казах аз и сложих обратната страна на дланите си върху бузите си. Стана ми топло. Вие сте толкова сладки, каза Али, докато отивахме във всекидневната. Там обух обувките си, тъмно-сини сандали на токчета, които имаха фини каишки, обхващащи глезена ми. Обичах тези обувки, но до сега нямах възможност да ги нося. Бяха напълно подходящи за моята първа среща с Спенсър. И аз искам среща с теб, Келдън. Али се присъедини към него в кухнята и го обхвана с ръце отзад. Всичко, което пожелаеш, балонче. Той положи ръка върху нейната. Въпреки, че намирам за добре да си остана с теб вкъщи. Срещите са малко нагласени. Малко са ограничени. Той забеляза ококорените ми очи и млъкна. Но срещите могат да бъдат и ами много хубави. Погледнах го скептично.
Благодаря, Кейдън. В този момент се звънна. Аз се изпънах, огледах се и стиснах устни, за да се убедя, че гланцът е още там. Кейдън спокойно тръгна към вратата. Изглеждаш така, като че ли си глътнала бастун, Даун. Гледай малко по-весело. Много ми се искаше да имам някакъв предмет, с който да се ударя по главата. За съжаление, Кейдън изчезна в коридора и отвори входната врата. След това подсвирна одобрително. Изглеждаш страхотно, пич. Не можах да разбера отговора на Спенсър. Чувствам се така, като че ли дъщеря ми ще излиза за пръв път, каза Ли. Размаха ръце във въздуха, сигурен знак за това, че всеки момент ще се разреве. О, Даун, не. Какво направи? Попита Кейдън разтревожено. Двамата дойдоха един след друг във всекидневната. Вече не обръщах внимание на Ли и Кейдън. Спенсър носеше костюм. Беше черен, класически и имаше изтънчена линия. Под сакото носеше бяла риза, която беше закопчана догоре и веднага ми се прииска да я разтворя. Направи ми впечатление, че не носи вратовръзка. Беше оформил черната си коса. Не много строго, а малко разрошено. Направо ми идваше да му се нахвърля. Но този път щяхме да го караме по-бавно. А правилният ред не беше секс преди срещата. Всъщност, жалко. Гърлото ми пресъхна. Стана още по-сухо, когато той с бавни крачки се насочи към мен. В крайчетата на устните му заигра усмивка и като от само себе си аз му отвърнах. Здравей, каза той и се наведе към мен. Целуна ме по бузата и замръзна за момент на ухото ми. Изглеждаш прекрасно, Даун. Трепет премина през тялото ми, а в стомаха ми нещо трепкаше. Благодаря, ти също. Той се изправи и ми подаде ръка. Готови ли сме за тръгване? Кимнах и за кратко се обърнах към Али и Кейдън. Вървете, преди да е започнала наистина да се вайка, каза Кейдън. Али го избоксира в корема и той изгрухтя. Аз изобщо не плача, отвърна тя и примига подозрително. Просто се радвам. Аз също, казах аз и хванах Спенсър под ръка. Заедно тръгнахме към входната врата. Погледнах още веднъж към Али и засиях. Спенсър ме заведе при моя любим италианец казано. Там правеха най-хубавата паста и пица в цяло Уцхил. Отвън невзрачната фасада изглеждаше незабележима, но за това пък хубавата обстановка си заслужаваше. С черно-белите фотографии на италиански забележителности и лични снимки на съдържателя атмосферата изглеждаше много задушевна и приятна. В този ден имаше дори пианист, който изпълняваше жива музика. Звуците от пианото изпълваха ресторанта, а към тях се прибавяше и ароматът на прясно приготвена храна. Спенсър кръстоса пръстите си с моите и се промъквахме между масите по посока към кухнята. За малко щях да се спра и да го попитам какво има предвид, но аз му имах доверие. Така че преминахме през летящите врати навътре. В кухнята на камино кипеше трудова суетня. Ние бяхме дошли сравнително рано, беше късният следобед и аз бях сигурна, че вечер тук се работи с пълна пара. Върху огромната печка имаше няколко тигана, в които вряха сосове, а между процепите на металния рафт можех да видя някого, който хвърляше тесто за пица във въздуха. Никой от кухненските работници не се зачуди, че сме влезли вътре. Някои от тях даже ни поздравиха приятелски. Спенсър ме водеше с уверени крачки през кухнята, между тенджери и тигани, докато стигнахме най-отзад. А, ето ви и вас най-сетне. Мъжът, който допреди малко подмяташе суровата пица във въздуха, дойде към нас с отворени обятия. Имаше брашно по ръцете, бяла изпоцапана престилка, а на главата си носеше кърпа на звезди. Лицето му беше загоряло и набраздено с малки вдлъбнатини и бръчки, а по бузите му беше набола сива брада. Даун, това е Антонио казано, заведението е негово. Днес той ще ни покаже как се прави италианска пица, обясни Спенсър. Антонио подаде ръка на Спенсър, след което го придърпа в полупрегръдка и го потупа по гърба. После леко се поклони към мен. Здравей, Даун, приятно ми е да се запознаем. Наричай ме Тони. Имаше лек акцент, който придаваше на гласа му приятна мелодичност. Аз също се радвам, казах аз, все още доста объркана. И така, приятели, Тони плесна с ръце и пристъпи към работния плот. Оттам взе две чисти бели престилки, които ни подаде. Вие сте твърде добре облечени за работата, която ни предстои. Той повдигна многозначително вежди, а Спенсър се усмихна накриво. Веднага схванах защо двамата се разбират толкова добре.
Спенсър ме изпревари и взе престилката от Тони. Прокара горната връзка през главата ми съвсем внимателно, за да не докосне прическата ми. След това пристъпи зад мен и върза панделката на гърба ми. Върховете на пръстите му докоснаха голата ми кожа между горнището и полата и аз задържах дъха си. Трябваше му очудващо дълго време, за да ми вържи престилката. След това съблече сакото си, нави ръкави, сега бузите ми пламнаха, което не се дължеше само на топлината от печката, и завърза хлабаво престилката си около бедрата. Тони ни заведе до мивката, където трябваше да свалим украшенията си и да си измием щателно ръцете. Най-накрая се върнахме обратно при работния плот. И така, каза Тони, днес ще ви покажа как се разточва тесто за пица. Той придърпа върху стоманения плот две огромни дъски с топки тесто. Сега вземете пълна ръка с брашно, за да не полепне тестото по пръстите ви. Ние последвахме съвета му. През това време Тони ни заобиколи и пусна радиото, което се намираше от другата страна на металния рафт. Сега в кухнята звучеше италианска музика, а помощниците, които режеха зеленчуците, се оживиха. Погледнах към Спенсър. Той набрашни топката тесто и плъзна пръсти по нея. Стана ми топло. Ако сте направили това, тогава натиснете тестото с ръка, за да стане плоско, с дебелина около сантиметър, каза Тони. Отново погледнах към Спенсър. Той внимателно натискаше тестото, но не го правеше плоско, ами го опипваше. Като че ли тази топка не беше тесто, а бюст. Повдигнах едната си вежда и го погледнах в лицето. Беше затворил очи и имаше твърде доволна усмивка на лицето си. Аз потиснах смеха си. Някой плесна с ръце и Спенсър беше изтръгнат от транса си. Тони го беше ударил с една мокра кърпа по задника. Ако не го приемаш сериозно, ще чакаш навън, докато да он и аз станем готови, заплаши го готвачът. Спенсър стисна устни виновно и кимна. Когато Тони погледна настрани, той ми намигна. Никога не бях виждала мъж, който да намига и при това да не изглежда като пълен идиот, но Спенсър го можеше. Дори повече, неговото намигане беше невероятно атрактивно. Не ме гледай така, промърмори той. Аз само се захилих. Страхувах се от тази среща. Страхувах се да не бъде всичко различно между нас. Страхувах се дали няма да се чувстваме свободно и дали къвгата все още ще е между нас. Но се бях излъгала. Всичко си беше както винаги. Тази среща беше велика. Откъде познаваш Тони? Попитах аз, докато продължавах да обработвам тестото. Някога работеше за родителите ми. Беше нашият доставчик, отвърна Спенс. На устните му се изписа тъжна усмивка. Когато бях на пет, беше най-добрият ми приятел. Премести се тук, преди. Той се прокашля, преди инцидента. Дори преди да започне моят пропаднал период. Близки ли бяхте? Татко не беше очарован от това, но да. Тони е добър човек и ме научи на много неща. След като си тръгна, бях много ядосан и нещата излязоха извън контрол. Спри да съсипваш срещата си, като дрънкаш глупости, прозвуча гласът на Тони зад нас. Отново погледна през рамото ми. Много добре. След това погледна към Спенсър. Малко е дебело, но можем да поработим над това. Взе тестото ми и пое ръба между палеца и показалеца си. Сега разтегнете шайбата и прищипете тестото на това разстояние по целия кръг. Ние последвахме заповедта. Как е при теб? Поддържаш ли още контакти с приятелите си от детинство? Попита Спенсър. Веднага поклатих отрицателно глава. Все още се разбирам добре с Люк. Той не беше в един приятелски кръг с мен и Нейт, а е син на колега на татко. Преди често седяхме в работилницата и си говорехме за всевъзможни неща. Иначе прекъснах връзките си с всички. Той ми хвърли страничен поглед. Така е по-добре, уверих го аз, усмихвайки се. Тук съм много по-щастлива, отколкото някога бях в Портланд. Защото съм това, което искам. Имам чувството, че никога не съм имала такива приятели като тук. Например, Али и аз си споделяме всичко, това никога не правех с предишните си приятели. Беше по-скоро повърхностно. Той кимна. При мен беше същото. Всичките ми съученици от частното училище никога не се интересуваха истински от мен. Там витаеше сравнението кой има по-богати и добри родители. След инцидента с Оливия вече нямах контакт с никого. Смятаха ме за изрод заради терапията, лекарствата и заради това, че предпочитах да съм с Ливи, вместо да ходя по партита. Беше очудващо колко лесно му беше да говори с мен за това.
Там, където обикновено имаше бариери, сега нямаше нищо. Разговаряхме за нашето минало, като че ли беше точно това минало. Нещо приключило, което ни е оформило, но вече няма власт над нас. Защото беше в нашите ръце да определим на къде да се насочим. Можем ли най-сетне да ги слагаме, Тони, попита малко по-късно Спенсър. Обиграният готвач разгледа пиците ни, които постепенно добиваха форма, с няколко похвата поправи ръбовете и накрая кимна. Сега сложете юмрук под тестото, ето така, каза той и го направи със своята пица. Другата ръка също свиете в юмрук, ето така я поставяте до другата. Много добре, Даун. Той кимна енергично. Сега раздалечете малко ръцете си. Тогава тестото ще стане още по-тънко, казах аз. Няма му нищо, отвърна Тони. Сега завърти левия си юмрук към теб, а другия, навън от тялото си, така че при разтягането тестото да се върти. Много добре, Спенсър. Спенсър се справи с въртенето, докато аз успях да направя само няколко неумели движения. Когато тестото на Спенсър падна, нададох триумфиращ звук. Ако пиците ви имат нужния диаметър, можете да придвижите юмруците си в дъга назад. Другата ръка завъртате напред. Ако изместите леко възходящото движение, тестото започва да се върти по-силно. Опитах, но тестото ми падна долу. Беше твърде силно, Даун, внимавай пицата да не падне на хубавото ти лице, каза Тони. Спенсър се изсмя. Опита се да потисне смеха си, но неговата ръка беше толкова близо до моята, че усетих как се тресе. Настъпих го с пета по кръка. Той издиша, свистейки. През следващите минути се опитвахме да направим правилно това звъртенето. Беше по-трудно, отколкото изглеждаше. Имах брашно по лицето, а и не знам доколко престилката бе успяла да запази дрехите ми. След четвърт час успях да се справя с движението. Тестото се въртеше в юмруците ми и аз изквичах. Много добре, Даун. Сега можеш да я хвърлиш. Само внимавай да я хванеш правилно с ръце, за да не разкъсаш тестото, каза Тони. Опитах и действително я хванах. Това изглежда невероятно секси, промърмори Спенсър. Отново хвърлих пицата, този път малко по-високо. Хванах я с юмруци и му се усмихнах. Аз съм върхът. Спенсър беше оставил пицата си на дъската и ме наблюдаваше. Погледът му се плъзна към устните ми, а после към очите ми. В него ясно се четеше искам да те целуна. На твоето тесто трябва веднага да му се сложат съставките за пицата, ми каза Тони и аз отместих погледа си от Спенсър. Веднага след това Тони прегледа тестото на Спенсър и сбърчи нос. Твоята има нужда от още работа. След като бутнахме пиците в пещта, развързахме престилките си и отидохме да си измием ръцете. Спенсър и аз си помагахме един на друг да премахнем остатъците от брашно по лицата си, при което аз използвах всяка възможност да докосна крайчетата на устните му и да прокарам пръсти по линията на брадичката му. Спенсър си облече сакото и ме преведе през половината ресторант, докато стигнахме до пианиста. На широкото пространство пред пианото той ме привлече към себе си. Аз се препънах леко и погледнах объркано към него. «Какво правиш?» попитах аз. Той обхвана ръката ми, прокара палец по кожата ми и сложи другата си ръка на талията ми. Пробно той ни придвижи първо напред, после назад. «Танцуваме», беше краткият му отговор. «Имаше ли го това в наръчника за срещи?» попитах аз развеселено. Той поклати глава и ме привлече по-плътно към себе си, докато ухото ми докосна челюстта му. «Не, но аз винаги съм искал да направя това с теб». Започна да се движи. Пианистът засвири мелодия, която ми се стори позната, но не можех да я позная. Отметнах глава назад, а очите на Спенсър се затъмниха, когато погледите ни се срещнаха. Държах се ужасно, Даун. Поклатих отрицателно глава. Това тук е първата ни среща. Вече не е от значение какво е било преди. Спенсър движеше ръката си по голата ми кожа между двете части на облеклото ми. Пръстите му се мушнаха отдолу и той погали долната част на гърба ми. Аз се разпаднах в ръцете му. Просто исках да ти кажа, че съжалявам. Аз също. Приключихме ли с това? Попитах аз. Ние двамата никога не сме приключвали, Даун Едвардс, отвърна той тихо и се наведе над мен, докато устните ни се докоснаха се леко. Едно обещание. Това тук е едва началото. След като Тони опакова пиците ни в кутии, Спенсър плати и ние напуснахме ресторанта.
Мислех си, че ще останем да ги изядем там, но явно планът беше друг. Когато бяхме вече в колата, Спенсър се завъртя към мен. Даун, с удоволствие бих желал да ти представя сестра си. Очите ми се ококориха. Наясно съм, че това е първата ни истинска уговорка и не бих искал да те притискам или нещо подобно, но Оливия е важна част от живота ми и аз отдавна имах намерение да ви запозная. Знам, че аз хвърлих се върху него. Буквално. В рамките на 2 секунди се озовах в скута му и обвих с ръце шията му. Той ме обгърна с двете си ръце и ме притисна здраво. Не знам как да тълкувам това, но ми харесва. Зарових лице в него. Вдишвах дълбоко познатия ми приятен аромат. Сълзи напираха в очите ми, а онова чувство в гърдите ми се засили още повече. Сладурче. Той погали гърба ми. Всичко наред ли е? Веднага разхлабих прегръдката си и се отдръпнах малко назад, за да го погледна. Сигурен ли си в това? Погледът му стана по-мек. Повдигна ръка и отметна един кичур от челото ми. След това кимна бавно. Знам колко важна е тя за теб. Ако все пак размислиш, няма да се обидя. Смятам, че Ливи ще ме убие, ако не те заведа най-накрая. Тя вече чака, отвърна той развеселен. Какво? Той кимна. Дадох и твоя подарък, след като говорихме по телефона, но я помолих да почака с отварянето, докато не те заведа. Ударих го по рамото. Не можеш просто да й поставиш подаръка под носа и да й забраниш да го отваря. Не го бях обмислил много, признавам си. Тогава трябва да побързаме. Направих опит да се смъкна от скута му, но той ме задържа за бедрата. Още нещо, каза той. Какво още? Той сложи едната си ръка около врата ми и ме привлече към себе си. Очаквах докосването на устните му, но той продължаваше да ме гледа, като че ли чакаше разрешение. Аз скъсих разстоянието между нас и положих устни върху неговите. Внимателно пуснах език по неговата долна устна и леко я захапах. Той издаде облегчена въздишка и се зае с моите устни. Езикът му се плъзна в устата ми и срещна моя. Боже, колко ми липсваше! Като че ли това беше първата ни целувка, последва втора целувка, 27-ма целувка. Той беше напълно отдаден, чувствен и имаше вкус на ново начало. На нещо много голямо. На нас. Този път огромната фасада на имота не ми се видя толкова плашеща. Може би се дължеше на факта, че днес влизах в нея, без да става въпрос за някакъв спешен случай. Когато застанахме пред входната врата, Спенсър ми стисна ръката. В другата си ръка носеше пиците, които донесохме от камино. Тежката врата се отвори и майката на Спенсър ни се усмихна приятелски. Даун, колко е хубаво да те видя пак. Прегърна ме. След това се обърна към сина си. Здравей, мой пораснало момче. Спенсър здраво прегърна майка си. Ливи ви чака вече. Днес тя не говори за нищо друго, освен за теб, Даун. Тя ми се усмихна през рамо и пое през огромното фоайе към стаята, в която често беше стояла нощем през последните месеци. Постепенно започвах да се изпотявам. Спрях и затърсих помощ, като погледнах към Спенсър нагоре. Какво ще стане, ако не ме хареса? Прошепнах аз. Крайчетата на устните му потрепнаха. Няма да стане. Защо мислиш така? Аз смятам. Погледни ме само. Изобщо няма да изглеждам добре през погледа на една 15 годишна. Нищо подобно. Ти не си 15 годишен, така че изобщо не можеш да прецениш. Той повдигна ръката ми към устните си. Довери ми се. Преглътнах тежко и кимнах. След това продължих към салона, кимнах отново на госпожа Козгроув и пристъпих в помещението плътно зад Спенсър. Най-сетне. Оливия седеше в скъпия фотьойл, от който последния път почти нищо не бях видяла. Тя се изправи и се запъти към нас. С черната си коса, гъстите вежди и широката уста, която сега беше разтегната в усмивка, беше точно копие на Спенсър. И беше голяма. Тази тинейджерка нямаше нищо общо с момичето, което бях виждала на снимките на бюрото на Спенсър. Миглите й бяха покрити с туш, имаше гланд за устни, а косата й беше полуповдигната. Дънките й бяха тесни, а на тениската й имаше едно огромно блестящо сърце, върху което пишеше Love is Love звезда. Звезда Love is Love, любовта е любов, б. П. Р. Веднага я харесах. Здравей, каза тя, когато дойде при мен. Прегърна ме за кратко и бързо ме пусна. Аз съм Оливия. Радвам се най-после да се запозная с теб,
казах аз, въпреки че тази фраза не изразяваше точно това, което чувствах. Аз съм Даун. Знам. Брат ми говори. Тя направи пауза и усмивката изчезна. Пое си дълбоко въздух и сведе поглед. След малко отново вдигна очи. Бузите й се зачервиха и мина известно време, докато отново проговори. Той говори много. За теб. Разказва ми само хубави работи, сладурче. Спенсър постави кутиите с пица върху античната масичка, след това бурно прегърна сестра си. Тя веднага се възпротиви и с нервно движение поглади косата си, след като той я пусна. Виждаш ли? Извика Спенсър. Точно това имах предвид, когато говорихме за рождения и ден. Още не е станала на 15 и вече не може да ме понася. И аз бих се отбранявала, ако разваляш прическата ми, отвърнах аз и разгледах какви са пораженията. Дай да видя. Оливия наведе глава и аз забодох иглата за коса, която почти се беше извадила, отново, както си беше. При това хвърлих бърз поглед на големия белег в лявата половина на главата й. Ясно се виждаше, че по линията на белега нямаше коса, но Оливия си беше направила такава прическа, че почти не се виждаше. Сега всичко е наред, казах аз. Благодаря, отвърна тя и отново се усмихна. Само отблизо си личеше, че десният край на устните й е малко по-висок от левия. Цялата лява половина на лицето й беше неподвижна. Така, а сега мога. Аз мога сега. Тя пое дълбоко въздух и отново затърси правилните думи. Настъпи малка пауза от няколко секунди. Аз мога да го разопаковам. Според мен можеше да направиш това и по-рано, отвърнах аз. Но мисля, че Спенсър искал малко да драматизира нещата. Така прави той. Тя взе подаръка от пода и кимна по посока на фотиойла. Аз седнах от дясната й страна. Оливия повдигна пакета и леко го разклати. След това откъсна панделката с такъв замах, че се разсмях. Тя изглеждаше точно като мен, когато разопаковам подаръци. Изобщо нямах търпение да действам спокойно, ами буквално се нахвърлях. О, супер, благодаря! Каза Оливия и повдигна високо ваучера за Барнси Нобъл, за да го види Спенсър. Той все още стоеше там, където го бях оставила, и с кръстосани ръце наблюдаваше сестра си при разопаковането. Разтвори шоколада и пъхна едно парче в устата си. Веднага след това подаде едно парче и на мен. Посегнах да го взема. Благодаря. Оливия вдигна лексикона от кутията. Уау, вдиша тя. Отвори на първата страница и заразглежда снимките, които бях залепила. Спенсър прекоси помещението и застана зад фотиойла, подпирайки лакът на облегалката. Оливия бавно прелистваше лексикона. На страницата с текста на песента Труда Дарк звезда на One Direction тя се усмихна и замечтано прокара пръсти по думите. На следващата страница имаше снимки на нашата група, които направихме в Кузбей. Звезда Труда Дарк, през тъмното, Б. П. Р. Това е, каза Оливия и отметна глава назад, за да погледне към Спенсър. Фонтанът, да. И аз не съм виждал още снимките, отвърна той и се наведе още малко напред. Сладки сте, каза Оливия и нарисува кръг с пръсти около лицето на Спенсър и моето. Крайчетата на устните ми трепнаха. Естествено, че сме сладки, отвърна Спенсър. Ти не можеш. Започна Оливия. За момент устата й остана отворена. Това е. Надуто. Спенсър и се усмихна над облегалката. Когато става въпрос за мен и Даун, никога не съм скромен. Между другото, трябва да го знаеш вече, Ливи. Тя се усмихна. Това стопляше сърцето и беше интересно да се види как комуникират двамата. Бях чела, че при хора, страдащи от афазия, не трябва да показваш несигурност, а да им помагаш да намерят думите, вместо да им задаваш въпроси и с това още повече да ги объркваш. Той действително често говори за теб. Той понякога е нервен, каза Оливия, обръщайки се към мен, и след това отново се загледа в лексикона. Коя е тази песен? Попита тя. Аз наклоних глава и погледнах редовете, които ми сочеше. След това поех въздух. Само не ми казвай, че не знаеш. Тя поклати глава и няколко кичура се измъкнаха от прическата й. Гледах я невярващо. Бях сериозно възмутена. Казаха ми, че познаваш всички филми за тинейджери, които съществуват. Но ако не си гледала историята на Пепеляшка, тогава... Тогава имаш сериозен пропуск в образованието. Ако знаех това, щях да ти подаря целия диск.
Спенсър прикри усмивката си с едно прокашляне. Аз го посочих обвинително с пръст. Твоя е задачата да й покажеш класиците, Спенс. Не мисля, че съм добър в тази работа, отвърна той. Усмивката му беше широка, топла и истинска. Очите му блестяха и аз почувствах колко е щастлив. Ти можеш работата, Ам. Оливия се прокашля. Ти можеш да се заемеш с работата. Аз застреля Спенс, тя поглеждаше ту към мен, ту към брат си. Освен това ти сигурно от сега нататък ще си по-често тук. Нали? Аз се бях загубила в усмивката на Спенс. Неговото щастие се беше пренесло върху мен и нещо в мен трепкаше лудо. След това погледнах сестра му, момичето, което беше всичко за мъжа, когато обичах. Не мога да си представя нещо по-добро. Епилог. 3 месеца по-късно, още отдалече видях Исак, който се промъкваше през тълпата. Протегнах се и вдигнах ръка, за да го насоча към нас. Той ме видя и се усмихна. Здравейте, всички, поздрави той Али, Кейдън, Скот и Евърли, които бяха с мен на масата. Тази вечер бяхме получили любимото си място в ъгъла на Хил Хоусе. Здравей, аз поех ръката на Исак. Хубаво, че можа да дойдеш. При тази мистериозна покана нямаше как да постъпя по друг начин, отвърна той и седна срещу мен. Какво празнуваме? Няма да ни каже, преди да дойдат и другите, каза Али. Евърли и аз се усмихнахме през масата. Тя знаеше каква е причината за нашата среща. През последните месеци ние се бяхме сближили още повече и се бяхме сприятелили. Тъй като Морин и татко бяха неразделни, през лятната ваканция прекарахме доста време заедно. Тя се усмихва и мълчи, каза Скот и почука бирата си. От часове. Евърли хвърли поглед на часовника си. Ние сме едва от половин час тук, Скот. Една светкавица ме накара да се стресна. Обърнах се и видях Сойер на няколко метра от мен с нейната огромна камера пред лицето. Не гледай в камерата. Даун, каза тя високо, за да надвика високата музика. Знаеш вече процедурата. Аз завъртях очи. Поканих те като част от партито, а не съм те ангажирала за фотограф, Сойер. Където съм аз, там е и Франк. Тя изобщо не пусна камерата. След като през последната седмица вече за 8-ми път позирах за Сойер пред камерата, трябваше да измисля име на това чудо. Съквартирантката ми се мотаеше между нас и застана до Исак. Мръдни малко, компютърен маниако. Исак повдигна едната си вежда. Тя запримигва с мигли и го дари с една от особените си усмивки. Моля. Исак се обърна с зачервени бузи и се премести по-близо до Али. Сойер се настани до него и постави Франк на масата. Е, какъв е поводът за това парти? Тя се огледа и избегна да погледне към Али и Кейдън. Това между тях трябваше спешно да се разреши. Всички те принадлежаха към моя приятелски кръг и аз съжалявах, че все още не намираха общ език само защото Сойер е имала връзка с Кейдън. О, подяволите, каза Кейдън съвсем неочаквано и сбърчи чело. Този не е с всичкия си. Сладурче. Аз се стреснах и се обърнах по посоката, от която прозвуча викът на Спенсър. Приятелят ми действително не беше наред, но за това го обичах. Той изобщо не се виждаше. Носеше голям букет от балони пред себе си, които бяха напълнени с хелии. Не мога да кажа колко бяха на брой. На някои от тях имаше букви, които най-вероятно трябваше да образуват името ми, на другите пишеше сърдечни пожелания. Подяволите, само не казвай, че си бременна, изстена Сойер. Веднага се обърнах към нея. Господи, не. Няма да се очудя, след като толкова пъти ви спипвах заедно. Усетих как бузите ми се изчервяват. Сега вече знаеш как се чувствах аз. Няма да живеете заедно, нали? Нямам намерение да деля стаята си с някой непознат. Усмихнах и се окоръжително. Не се притеснявай, няма да се отървеш толкова лесно от мен. Спенсър дойде при нас с Моника и Етан и трябваше да се освободи от балоните, преди да се наведе над мен и да ме целуне. Обвих ръце около врата му, за да го привлека по-плътно към мен. Мисълта, че вече действително ми принадлежи, беше все още поразяваща и аз използвах всяка възможност да му покажа колко съм влюбена в него. Той ме целуна, моят език също се плъзна в устата му и той издаде онзи звук, който идваше дълбоко от гърдите му и предизвикваше тръпка по цялото ми тяло. Отделих се от него чак когато Скот се прокашля. Всичките ли са за мен? Попитах аз, останала без дъх. Помислих си,
че след като празнуваме, трябва да го направим истински. Затова взех балони. Той ми намигна и седна до мен. Етан привлече Моника на края на масата в скута си. Е, ще разберем ли най-после какво празнуваме? Питам само така, от любопитство. Знаете, че мога да направя парти и без повод. Той обгърна с ръце приятелката си. Хайде, сладурче. Кажи им, настоя Спенсър и сложи под масата ръка върху голото ми бедро. Аз се прокашлях и огледах всички. Исак взе един ключ и почука с него по огледалцето на Али, като че ли обявяваше реч. Не съм си подготвила реч или нещо такова, казах аз с повдигнати ръце. Усетих как гузите ми все повече се загряват, което не се дължеше само на факта, че съм много развълнувана. Пръстите на Спенсър ме галеха по вътрешната част на бедрото и аз стиснах здраво коленете си. Знаете, че през последната година публикувах доста новели под псевдоним. Чу се одобрително мърморене. Междувременно вече всички знаеха за моята допълнителна работа. Дори Кейдън беше прочел една от новелите. Неговият избор беше горещо за теб. Бях от тях на място и го наблюдавах. Али аз дори направихме уличаващи снимки как се промъква в стаята си. Когато излезе, бузите му бяха доста зачервени. През последните месеци работих върху първия си роман. Сойер може да потвърди как като зомби пишех ден и нощ, казах аз, като кимнах към съквартирантката си. Зомби е едно твърде добро описание. Тя седеше в леглото си, понякога на бюрото, некъпана, с тъмни кръгове под очите си и при това изглеждаше като луда. Понякога, докато пишеше, ревеше, понякога изглеждаше така, като че ли всеки момент ще влезе някой. Исак се изчерви, взе чашата, която всъщност беше на Али, и пое една голяма глътка. Не вярвам, че изобщо забеляза, че пи от чужда чаша. Благодаря ти, Сойер, за това почти действително описание на моето състояние, отвърнах аз. Тя се усмихна горчиво и ми направи знак с ръка да продължа. Във всеки случай работих доста интензивно с моите тестови читатели, кимнах по посока на Спенсър и той леко се поклони за този роман. Евърли и преподавателят ми Нолан също прочетоха проекта и направиха забележки, които помогнаха да се подобри действието. Този тип, дето прилича на Тор? Попита Моника и погледна първо мен, а после Али. Ние кимнахме и тя въздъхна развълнувано. Нолан беше на мнение, че трябва да си намеря издателство за този роман. И така. Погледнах за помощ към Евърли. Тя се наведе напред и се облегна с лакти на масата. Мама работи в издателство. Преди това е работила в списание за белетристика и се разбира доста добре с бившите си колежки. Така че свърза Даун. Другите отново погледнаха към мен. Аз хапех долната си устна. Спенсър ме побутна с рамото си, явна покана най-накрая да изплюя новината. Моят дебют е на роман за нас ще се появи през следващата година от издателството Triangle Publishing с моето истинско име, съобщих аз и пристиснах сопакото на ръцете си бузите си. За секунда беше тихо. След това настъпи хаос. Али изкрещя и се изправи толкова рязко, че масата се разклати. Моника и Етан задаваха въпроси, докато Кейдън стана и даде пет на Спенсър. Изведнъж Етан се надигна, повдигна ме и ме завъртя. Сойер остана да седи и гледаше случващото се през обектива на Франк. Сърдечни благопожелания, момиченце! Извика Скот. Бях подхвърлена от ръка на ръка. Моника и Исак искаха веднага да узнаят за какво става въпрос в романа, Скот и Евърли говореха за евентуален маркетинг, който искаха да предприемат, а Али и Кейдън ми казаха колко се гордеят с мен. Приятелите ми ме заливаха с въпроси, докато Сойер запечатваше всичко с камерата си. Изведнъж ръката на Спенсър легна на рамото ми. Веднага почувствах, когато ме докосна. Тръпка премина по гърба ми, чак до върховете на пръстите ми. Извинете ни за момент. Каза той и ме повлече към дансинга. Какво правиш? Попитах аз. Обичам тази песен, а съм твърде егоистичен и те искам за няколко минути само за мен. Спенсър ме отведе в края на дансинга и ме привлече плътно към себе си. Това беше нещото, което непрекъснато правех през последните месеци – танцуването. Спенсър не беше преувеличил, когато каза, че ще танцува само с мен. Другото нещо, което правехме непрекъснато, беше... Е, да. Да го кажем така, Спенсър ежедневно ми набавяше материал за новите истории на Да. Лили. Толкова много се гордея с теб, прошепна той в ухото ми, докато ръцете му бродеха по тялото ми.
Завъртя ме и се притисна отзад към мен. Аз отвърнах на движенията му и опрях глава на рамото му. Яс с теб, отвърнах аз. Той зарови лице в шията ми. Това беше нещото, което Спенсър трябваше да научи, да се справя с комплиментите. Все още миналото му го потискаше и той се чувстваше виновен за случилото се с Оливия. Но ние щяхме да се справим. Ден след ден. Благодарности, да се довериш отново възникна по времето на един доста интензивен семестър, през който не можех да си спомня дори за датата, какво ли пък да кажем за края на седмицата. Благодарности към съпруга ми Кристиан, който ме подкрепеше във всички области, особено когато трябваше да има почивка за хапване. При писането имах много съмнения и страхове дали това, което правя, действително е правилно. Тук моята тестова читателка Иво непрекъснато ми вдъхваше увереност и смелост. Благодаря ти, Иво, че си мой критик и моя приятелка. Благодарности към Бианка Йозивони, първия председател на фен-клуба Спенсър Козгроув, защото е много запленена от този герой и непрекъснато ме приканваше да извлека още повече от него. Благодаря още на Ким Нино Окер за хумора и Чарли, на Лаура Кнайдъл за умните съвети и на Каролин Вал за емоционалната и подкрепа. Момичета, просто не знам как ще пиша книги без вас. Безкрайна благодарност към агентите ми Кристина Ленгенбухгерец и Геза Вайс, които винаги са готови да ме изслушат и просто вършат неимоверно много работа. Има толкова много хора, които работят непрестанно, за да могат книгите ми да намерят пътя към читателите, затова огромни благодарности на целия екип на Ликс. Вие издавате прекрасни книги и казвам това не само като писателка, но и като вярна читателка. Особени благодарности на най-голямата фенка на Спенсър и Даун, моята най-добра лекторка Стефани Бъбли. Благодаря ти, че вярваш на моите истории. Удоволствие е да работя с теб върху тях. На това място искам да прегърна всичките си приятели и семейството си. Благодаря ви за неуморната подкрепа, благодаря, че се гордеете с мен. Но моля ви, престанете да ме изтъквате пред моя бивш учител по немски, това е неудобно. И накрая на всички мои читатели и блогъри, оценявам безкрайно много вашата работа и се радвам на всяка снимка, всеки твит и всяко съобщение, което получавам от вас. Благодаря ви, че дадохте шанс на поредицата отново, ще се видим отново в част трета.